Водещите казаха, и аз няма как да не бъда радостен от това, което се случи през тази година. Една година изпълнена с много събития. Събития, преминали под мотото 60 години училището, 60 дни, 60 събития. Аз не познавам друга организация, институция, която си е позволявала да прави такава огромна програма. Програма, с която ние се справихме и показахме, че нашето училище има сили и възможности. Е това благодарение на всички вас, учениците и колегите, за което още един път в края на годината ви благодаря. Олимпиада по гражданско образование. Сами разбирате, че това не се дава така даром. Това се извоюва. Ние в последните няколко години сме водещото училище на Националната олимпиада по гражданско образование, където винаги имаме по няколко ученика-участници. Така беше и тази година. Четирима на брой представиха нашето училище, на което бяхме домакини. Много и много събития се проведоха през тази година. Чухте за учениците и учителите, които проведоха посещения и практики в различни страни на Европа. Чухте и за това, че в края на годината ние получихме едно заслужено място в класацията на най-черния вестник в нашия регион, вестник Струма, най-любимото училище в Благоевградска област. И това е пак благодарение на вас, скъпи ученици, за което още един път ви благодаря в края на годината и ви желая много сили, здраве и късмет на следващата, защото ние можем и вървим напред. Това е девиза на нашето училище. Още един път благодаря на всички. И сега да преминем към обявяването отбор на годината. Миналата година бяха 4 отбора, тази година са 2 изключителни момичета. Изключителни момичета, които представиха достойно нашето училище на панорамата на професионалното образование. И все пак единия отбор ще бъде победител. Затова, когато са два отбора, няма как да обявиме втория, защото радостта на първия няма да се усети. Затова ще дам думата на госпожа Органджиева да обяви отбора на годината. Добре, госпожа Органджиева. Благодаря. Отбор на годината 2017 е отбора икономистика. Наистина заисте доста първи места в на добри състезания, на престижни състезания в България и въпреки всичко, наистина ще са много равностойни, но първият си е първи. Пожелавам ви успех следващата година отново да бъдете първи. Никога да не отстъпвате. Наистина се изненадах приятно от новината, защото не го очаквах. И когато господин Терзийски посочи мотивите си за номинацията на всеки един от нас, се зарадвах още повече, защото това е едно признание за трудът, който съм положила през миналата година. И мога да кажа само едно благодаря. Упорита работа, както и да се учиш от грешките си. Но няма как да не спомена и добрите учители, които са страхотни ментори и винаги са готови да ни помогнат да следваме нашите желания и цели. Благодаря ви. За цяло един ученик трябва да бъде много търпелив, много трудолюбив, амбициозен, инициативен, постоянен. Най-голямото предизвикателство за мен 2017 година беше изпълнена с много предизвикателства, но може би най-голямото и запомнящото се беше изграждането на стената 60 дни за ЕПГ. Беше интересна, различна, много забавна, много моменти, повече от тях не са за разказване. Да, това е. Даде фонд за своя фаворит. Имаш ти право на глас 728 души. Гласуваха 698, което е 96% от избирателната активност. И ето сега сме на финала. Напрежението е голямо. Всички искаме да разберем имената на победителите. Да се откроиш сред 670 ученици е факт, който говори, че ти си носител на завидни качества. Господин директор,
Идеята за учредяването на наградата е ваша. И на вас се пада честа да съобщите имената на тези, които олицетворяват радостите и победите ни. Защо бяха избрани тези шестима ученика? Винаги, още от първия конкурс ученик на годината, когато тази идея стана факт, си казах, ученици, които са взели участие в национален кръг на Олимпиада или в състезание от националната панорама на професионалното образование. Всяка година, от 2011 година до сега, имаме такива участници и дай Боже и следващите години. Докато има такива участници, те ще бъдат номинирани. Не, че нямаме и други ученици, които да заслужават да бъдат номинирани, но факта е този, мотива е този. И затова не искам да се чуват думи, че едва ли не се номинират ученици, които по една или друга причина биват избирани от директора. Защото и такива думи се чуха миналата година. Някои родители казаха, защо моето дете не беше номинирано. Ето това са ми мотивите. И защо Петя е за втори път тази година? Защото е за втори път участник. Дай Боже, ученик от 8 клас да участва в националния кръг на Олимпиада или в панорамата, ще бъде номиниран до 12 клас. Така че, а Елена, петимата са участници, а Елена е участник в националното състезание за най-добра бизнес идея на националната панорама за професионалното образование. На 6-то място на ученикология 2017. Аз само искам да кажа, че съм това и на последно и на първо място в този конкурс и признанието винаги едно и също. Искам сега да поздравя Елена Златкова. Няма състезател, защото двама души са със равен брой. Това ми беше казано от комисията. Така че ще обявиме госпожо Костелина. За мен е удоволствие и в крайна сметка късмета си е късмет. Обявявам двама. Ето това е. С грамота за спечелено четвърто място се удостоява Зорница Чикорова. Място. Мария Антонова. Зрителите на това ще се застави на ги води. Един учител винаги се възползва с възможността да говори. Макар и като представител на Министерство на образованието и науката в момента, всъщност аз искам да говоря като учител. А учителите винаги говорят малко повече, но ще се помъча да не е повече. Щастие за мен да има такова събитие и аз да присъствам на това събитие. Естествено, възложено ми е да предам специалните поздрави на политическия кабинет на Министерството на образованието и науката, на министъра господин Красимир Вълчев, на всички заместник министри, за предстоящите коледни празници да ви поздравя, да изпратя техните пожелания все така напред и нагоре, господин Терзийски, да върви Земеделската професионална гимназия. Мисля, че е удоволствие човек да влезе в сайта на Земеделската професионална гимназия и да види цялата тази богата палитра от дейности, които се осъществяват в гимназията. Освен това, сигурна съм, че и резултатите в непосредствената учебна дейност са високи, за което всъщност говорят и всички онези постижения на учениците от Земеделската професионална гимназия Климент Демирязев във всички състезания и олимпиади. Господин Стоянов. Ученикът пасира на мечтата.
уважаеми си директор, уважаеми преподаватели, учители, ученици, уважаеми представители на местната власт, гости, уважаеми госпожо Костадинова, наистина се радвам, че съм тук сред вас. Приемете моите искрени поздрави по повод хубавата и вече традиционна инициатива ученик на годината, значимия конкурс на Земеделската професионална гимназия, значимия конкурс ученик на 2017, както вече разбрахме, в най-любимото училище за цяла Пиринска Македония за 2017 година. Убеден съм и за следващите години, разбира се, защото наистина 60 годишният значим ваш юбилей доказа и показа наистина вашето трайно присъствие в образователното зело в община Сандански, в Югозападна България, а и като професионална техническа гимназия и в национален мащаб. И в тази връзка приветствам всички вас, онези, които пряко и косвено и трайно се свързани с развитието на Земеделска професионална гимназия. Наистина ти пожелая от сърце всичко това, което правите до момента, да продължите със същия дух, със същия ентусиазъм. Защото наистина във вашето училище безспорно има онзи образователен възрожденски дух и виновници, основните виновници за това са на първо място, разбираше, вашия изключителен креативен директор и началник, задружен ви педагогически колектив и разбира се, не на последно място, най-голямото ви богатство, най-големият ви капитал, това са стотиците ваши ученици, вашата гордост, която всъщност е и надеждата на град Сандански. Вашия директор е пословично икономичен, да не кажа друга дума, няма да е вярно. Ръководството на Национална земеделска гимназия удостоява с грамота, трето спечелено място в значимия ваш конкурс, Петя Петкова. На едни реалити шоута, как се казва. Ето. Един от двамата ще бъде победител, сега се прегаляте. Господин Георгиев, заповядайте вие до мене. Сега много е специфично. Значи, аз бях решил вие да обявите по другата сега за стани. Да обявиме втория и първия. Но пак казвам, аз си обявявам винаги първия. Това си е моят. Няма да се обявя. Вие ще бъдете на втория. Но все пак, за да има тръпка, първо ще обявя аз първия, а след това ще бъдете. Добре, господин Георгиев, даваме да обяви втория, но няма да се зарадва първия. Какво ли ще обявиме заедно? Кажа да покавам първо място, но... Добре, ти обявяваш... Много се вълнувам, но така на второ място, въпреки че иска да кажа на първо, е София. Гимназия. Първо, няма да ти връчвам книжаници, пари, сауни, защото твоите, а първо ще ми връча статуетката на победителя! Миналия месец в Германия ми хареса много. Някъде, знаеш ли, какво година ще я връча на ученика на годината? И ти ми излизаш. Те така, нещо някакси, пророчески,
сигурно ли на Което ни напомня за теб, не знам защо, и ти пожелавам весели празници, много успехи през 2018 година, а на тебе съм сигурен, че ще ги имам и тебе. Желая ти много здраве и късмет. На вас също! Всички желая много здраве и късмет за 2018 година. Така, няма да сядам. Да заповядам по един родител. Така. Това са хората, които наистина няма много да се казва да бъде. Така, имате хора, само да съберете всички, всеки да застане до него. Малко да настане, още малко на тази. Нека на фона на ученик на годината да бъдем. Така, уважаеми гости, колеги, ученици, наистина родителите трябва да ги аплодираме. Да ги аплодираме. Благодаря на всички вас, че отделяте успехи за своите деца. Успехи, че смея да кажа, че ще постигнат успехи. Така, последно време казвам, от такива млади хора нашия град, нашата община има нужда и след няколко години да се върнете наистина в град Сандански и да творите за благото на нашата община, защото вие можете и ще го постигнете. Благодаря ви, уважаеми родители! Ай, на вестник Струма искам да погледнем, да ги наведем, за да видим училище, няма как. Благодаря ви още и по-добро. Благодаря ви.